И здравейте хора, аз съм Помпата и в днешното видео ще е с говорене. И така, ако искате още видеа на FC Mobile, лайквайте, шервайте. Така, тук имаме квестчета, такива работи, а горе мога да видим, че имам 18 000 джема. Точно така, ще има голем пак опенинг също. Новите Division Rivals награди са тук и миналия сезон, нали, и на двата, и на Attack vs Attack и на Head to Head бех там. Но сега, се тая, но наградите, които ще получим, не са за... Да. Що го да е? Да. Добре са. Тук ще получим Tradable. Тук ще получим Tradable. Тук. То горе добри награди имаме. Както и тук. От миналия сезон. Двете стигнах FC Champions и сега не върнаме World Cup от начало. Сета. Така. Другото видео ще имам поне 10 000 джема. Плюс на те 18 000. Ще имам поне 30 000 джема. Гордо. Така. Ще имаме и от ексченджовете ето тези награди и от тях ще отворим някакви работи. Това може би е евента, който не трябва да се играе. Това май не според мене. Но сега Ragnarok Winter задължително го играйте, защото ви дава много добри награди. Аз взех мащарановците, ще ми даде и безплатна 111. Аз няма да я използвам, но не е лош не е лош нападател. Горе-долу става. И ще получим още Midnight Winter Shardowе, що бъде добре. И от тук ще получим 102 до 111, тук не би трябвало да ви постъпане толкова вау нещо, ама все това. Но, тук има 500 джема. Не е лоши работи. Тук има 104. Абе, добре. И от тук има някакви неща на компите. Тук ми продава колекта. Тук е комплет. Ако направим още 140 паса, ще ни даде двама мащарановци. И ако отворим още 3 фри пакета от стора, ще ни даде още един мащаранов. И ако вкараме още 18 гол, ще ни даде 1000 джема. В смисъл, Ragnarok Midnight Winter Event е добър. Доста. И тук сега че имаме галерията, да видим какви футболисти горе-долу какви има. Карлос Алберто е добър. Дрогба, Джордж Бест е добър. Чарлтън, бива го. Чезни има, ако някой няма добър вратар. И от тук май това са добрите. Да видим сега Week 2. Week 2 не ни е включен. Нищо. Той другата седмица се отключва. Така. В днешното видео няма да отваряме нищо, просто играем. Освен това.
защото ни трябва, нали, да му. Така. Според мен е тея. Defending Legacy футболистите. В смисъл не отваряте те. В смисъл не отваряте те пак. Те са слаби. Много слаби. Ето например аз дам тук 7,5. То няма им пусне нищо хубаво. Така. Има... Оу. Тук е... Ия, който иска да даме пари. Сега така. Според мен от всички пакове, които има, този за 3000 гема и за 200 FC Points е добре. Този за 500 FC Points пак е добре. Този за 1000-дарката untradeable е, не знам дали важи, ама е тука. Е тука ще получите. Ако имате FC Points, прахосвайте ги тук. Да, ако имате FC Points, прахосвайте ги тук. Тук ще получите много неща. За тези 2000 FC Points. Много фолдове ще имате и ще имате две поне 107 от новия евент. Що года е добре. И да се превключваме към игрите. Допреди малко играх тази мини игричка от FC Mobile. По интересна, ама типа са интернет сали ще ме продажа. Така. Дейли пиковете. Това са ги подобрили. Добре. Леле, най-накрая то с 109-ката да променя, защото беше 108-чка. Старт. Ще отворим това смотаното. Да има какво. Кога ще дадат безплатни работи? В смисъл, безплатна стотичка само в сънищата, не знаят хора. Да почваме. Днес ще играем атака. В другия епизод ще играем такова head-to-head. Аме само да цъкнем няколко игри на head-to-head. Че нещо е много слабичък. Падна да ми се по-добър от моя отбор човек. Стигнава до FC Champions. Има Гарет Бейл на Макс Лео. Сега че имаме какво ще направим с Роналдо и Кварацкелия. С Роналдо по крилото, Кварацкелия. Гол! Така. Тука. Кварацкелия вкарва. Кварацкелия, ако пропусне такъв гол, направо тим го продавам. Още влизане. Опонентът е добър, не е за подценяване. Но аз па не съм слаб все пак. Аз съм стигнал FC Champions. Тук не беше много спортно. Гол. Атака много рядко е играна. Трябва надът съм добър гордо и надът трениран.
И тук пропускаме феноменална грешка и не свърши повече с удара за опонента. Има Греченс. И това е просто купени работи. Купени. Нищо срещу добър опонент с добър отбор. Ставаме равни. Нищо. Добра работа. И дигаме ниво. Ставаме World Class 4. Не може да спазим отграждата. Това може би е тъпо, което направиха EF Sports. По-хубаво трябваше да ни остават награди, с което ние искаме да си го отварят, а не сега да ми го отварят. Ето, сега си го отворих и нещо си го пазим. След това нищо. Добри подобрения правят, ама още скрипта направо кърти. Миналия сезон едва стигнах до FC Champions и сега нека идва с още по-силен отбор. Ама направо ужас. Ето му с къртивата. 110-ка, Меси, Форлан. Не си ги е апгрейднал с мащаранци, но са апгрейднати. Така, тръгваме по крилото. Виждаме Кваратскелия. Чак, връщаме се. Опа, гол. Видяхте ли как Гонзалес попречи на Кваратскелия? Не се предавайте, ама то няма да стане. Това майче е загубата. Да. Това че е загуба. Нищо, пробваме се. Това казах да го прескочим, но Гонзалес, тук се връщаме. Много бавно бие Гонзалес, сега че го квик селно. Ето го Гонзалес, Арак Гонзалес ще сте върва. Това е загуба, но това ще това по-голейско така. Не! Гонзалес след малко ще го куиксам. Леле! Кара! Прави някакви чудеса. Не. Аз подавах на Кваратскелия, той ще го подаде на Сон. Първата ми загуба за сезона. Нищо. Сега правим 3 победи наведнъж. Сега хора правим 3 победи наведнъж. И пак губи. Сега не искам да кажа някакви голями думи. Пак добър опонент, пак и стигава в чемпион. Много съм слаб, бе. Мбапе, Салах. Сега купени работи. Free-to-play игра. Ето това е разликата между free-to-play играчите и тази Ето Мбапе, веднага ще вкара. Зато ако не вкара Мбапе, то ще е дал парите. Соналдо пропуска такава възможност. Фара! Това беше добре. Защитата на това екипа на толкова стигаме да бъде чемпион. Дали ще е гол? Соналдо. Соналдо пуш гол.
Малко ще ги quick sell на всичките играчи. Връщаме се назад. Скрипта пак почна да говори хора. Не, скрипта. Кога Роналдо ще направи такъв удар в реална живот? Питам ви хора. Пишете в коментарите кога Роналдо ще направи такъв изстрел. Нищо. Леле майко. Много съм слаб, бе. Нищо хора, сега че пробваме да направим обръщалка. Колко може? И пак нека вкара Джоаб 7. Баси името, бата името. Нещо моето. Помпата. Помпата не ги бави. Нищо сега се стегаме. И сега ги правим или радни, или печало. Почвам. Аре, това беше паска ми. И на него въпреща. Той 70 пасинг, това беше най-лошия пас, който съм издал. Същата работа. О, там е Роналдо. О, Мащинио беше добре, О, как? Млекен Салович. И пропуска. Там кой е? Гонзалес. Нико Гонзалес. Това е да имаше други. Това не смисъл. И ето по-рано. Само това е отбора си. Роналдо. Равното ли? И това беше много хубав гол на Кварацхелия. И на него му даде грешен си вкара. Хора. Аз сега се стих нещо, бе, хора. Щом аз като съм бил FC Champions и съм ме върнали на World Class 5, това значи, че и другите добри играчи си ги върнали. И затова съм толкова слаб. Лош. Сега трябва да си апгрейдна много добре отбора. В смисъл, моите са, що го е добре, ама... Сега, например, да ми дойде някакъв баси слабак, то ще го бием с 10 на 0 поне. Аз просто съм Баба Ванга. Това е 10 на 0. Вижте му отбора на този слабак. Това вече е тъп. Че ми дава някакви добри опоненти и после ми дава баси слабаци. Такъв взор да ми дава само добри опоненти. Хора. И сега, че ми пука пълно греченство. Това беше 4 фута на сета. Една хубава бухалка от Кварацхелия или Роналдо това? Роналдо. Роналдо няма как да го подписка. Роналдо. Кварацхелия. Да ви питам, гледахте ли матча? ПСЖ изяде Реал Мадрид с 4 на 0. Баш слабаците станаха. Мбапето, вместо да го пуснат по средата, го пускат на лявото крило. Баш тъпаците. Аре бе, Гонзалка. И както ви казах, хора, 10 на